Здравейте! В този клип ще ви разкажем за нашата лятна спортна занималня. Мястото, където децата тренират, учат и се забавляват. Всеки ден е различен, изпълнен с игри, спорт и време сред природата. При хубаво време често ходим в планината, за да дишаме чист въздух и да се движим на открито. Ето как минава един ден при нас. От 7:30 до 10 часа децата пристигат и започват с игри и свободно време, докато всички се съберат. В 10 часа започва първата тренировка. Редуваме различни видове тренировки. Развиваме сила, координация и издръжливост, но най-важното – учим се на дисциплина и работа в екип. След това идва време за обяд и почивка. Хапваме вкусна храна, която ни доставят топла или която е донесена от вкъщи. След обяд имаме време за учене. Четене, писане, математика, английски и тихи занимания. С децата работи педагог. Следва втора тренировка и следобедна закуска. Пресни сезонни плодове. Денят завършва с още игри, смях и нови приятелства. Подарете на детето си активна, полезна и незабравима лятна ваканция.